Кажи. Айде, кажи си ги. Говори. Той си е отишъл и се заседна Така. и е по време по булка така. И се там и до това мене време на свирен. Адвата. Ти си пасите. И доде човечето почнаме, сирени, така. И човека са от човече. Кой? Данилче. Така? Даде това водицата и ги взема и аз имах един кон. Така? И той се ходи и аз пиене време. Той има там в това. Има води и даде това и надича това тревък. Така? И аз отдо при него гребе там в това. Иде и насвирим и пуще Мирчо. Така? Пиенето му. Така? И се обича това, купи това. И аз съм бил като музиката да тук. Ти, че има знаех да време, дай колко щеш. Ама това е било иначе. Стоп кадър. Репортаж. Така. И какво викаш? И дойдох тук. Айде на здраве! Айде! Чакай, каза ми това. Айде! Тя на моя баща. Така? Тук. Луковит. За това. На ока. Петревен. Глава. Луковит. Луковит. Тук долния Луковит. Долния. Да, той. Има мора в долу. Аз пък, знаеш колко такова съм делал. И какво? Музиката да се изказах си. Айде оттам съм и мислях. Отдох към музиката. Военната музика си отдох аз на тия. На типа на Червана. И тук изказах фирма. Кука, да, си знам къде знам. Абе, знаеш какво казваме тук? Ямо кажи ли? Какво? Да кажи. Нещо приказва за овците. И ги оставих така. И И ти ги си прибереме, и си седнат, и си пиеме, и си Така тръгат. бе. Така? Аз прегах и аз чакаме, нали? Да, следвам мамуле. Над мамуле по един чувал. И до ти диватурче. колко от това? Колко? Значи така бе. Я кажи там, а за сте свирили и коги отидете за остете? Да, За остете? за усете сме отидели. И тия бяха кошарите. От кошарите там, и това от коши, това кошите, и ги прибра, и после дойдох тук, нема патрули още. Айде, за...